Какви спокоен ден да имате. Сега към следващите теми, които сме подготвили днес. В истински Big Brother се превръща най-младия квартал на Пловдив. Камери за видеонаблюдение ще пазят Пловдивския район Тракия от вандализъм. Инициативата е породена от последния случай, в който неизвестни извършиха погром в парк Лаута. Изпочупиха барбекюта и пейки. Седмица по-късно обаче, променена ли е ситуацията в парка, ще ни каже Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. Седмица след погрома, който беше извършен в парк Лаута, паркът има нов облик. Следите от грозния погром са заличени, а изпочупените барбекюта и пейките са подменени с нови. Вандалски акт веднага беше осъден от посетителите на парка. Днес обаче хората с възхищение гледат на тази промяна. Как определяте всичко това, което се случи тук и какво трябва да се направи, за да се сложи край на този вандализъм? Ами аз нямам обяснение за това. Какво трябва да се. Какво въобще. Как може въобще такова нещо някой да направи? Просто не разбирам защо трябва да го направи, освен някаква неоправдана агресия. Какво трябва да се направи? Хората трябва да се променят, съзнанието им трябва да се промени. Това не става на сила. Има всички мерки и камери. Аз съм вече 25 години в парка. Живея тук наблизо. Сутрин и вечер идвам. Радвам се тук, когато видя хора се събират, барбекютата пушат, рождени дни се празнуват. И не мога да си обясня откъде е тая злоба и това желание да се руши. Направени са много хубави неща в Лаута, има площадки, има всичко необходимо хората да се чувстват добре. И не мога да си обясня тая агресия и желанието за рушение, не мога да си обясня боклуците, които се разхвърлят. Това е което мога да кажа. Обичам си Лаута. Лаута си е част от мен. Аз ви казвам, 25 години се разхождам. А тук се събират много хора, вероятно, много в този хора. Участък на парка. Да. Непрекъснато има хора, непрекъснато има някакви празници. Хората празнуват. Тук идваше кино лятото. Въобще, това е предпочитано място за хората от Тракия. Според вас какво поражда тази агресия? Казвате... агресия породена от нещо, какво ви поражда? Еми, според мен, първо, лошото възпитание. Няма какво друго да е. Второ, неудовлетвореността на младите хора. Очевидно нещо ги е дал отвътре, пък и човек си е такъв. Човека си е агресор. Той е най-големият хищник на земята, така че напълно разбираемо да има и добри хора, да има и агресивни хора, но това разрушаване... Не виждам просто никакво разумно обяснение. Тази сутрин, когато минавате от тук, радва ли ви гледката? Променена е? Не изглежда вече така, както преди седмица? По принцип, аз минавам от другата част на гората, но видях, че много бързо беше почнато възстановяването и се радвам, че вече всичко е наред. Много ви благодаря. Приятна разходка ви желая. Ви, сега към кмета на район Тракия Костадин Димитров. Седмица след вандалски акт, има ли задържани? Това, което знам от информация от Пето районно управление, че имаме задържани три лица. Двете лица са, нямат пълнолетие, под 18 годишни са и един 30 годишен мъж вече. Много се радвам, че камерите дадаха ефект и следствие на проследяването от записващите устройства вече имаме и хора задържани следствие на стъпката, която направиха. Станаха ли ясни мотивите, защо са го направили? Не, но по-важното да кажем, че наред с лоши новини, имаме и добри новини. Толкова много хора ми се обадиха. Веднага позваниха от фирми, които решиха да дарат три от съоръжените, три барбекюта. Обади се друга фирма, която и тя искаше да възстанови. Най-вероятно ще разширим зоната за почивка. Други хора се обадиха, че искат да дарат камера, която да е за видеонаблюдението. Тоест, след огромната вълна на възмущение се появи огромно желание на хора да помогнат, да дарят средства, материали за възстановяването на барбекютата, пейките. Не знам защо, но винаги в Тракия много повече се обаче за дарителски кампании, отколкото за лоши прояви. Това е много добре за квартала. Каква беше реакцията на хората, които искаха да помогнат? Различни бяха реакциите в социалните мрежи, но повечето от тях бяха възмутени от вандалската проява и искаха по всякакъв начин да дадат своя принос. Имаше, разбираше, много коментари за това как ще бъдат наказани самите зашторници, дали ще бъдат накарани да положат някакъв труд и да възстановят те съоръженията. Но аз се радвам, че има много така силна реакция от страна на обществеността.
Казвате, доста фирми се обадиха да помогнат. Виждаме, барбекютата изглеждат по много по-модерен и хубав начин от картината, която беше тук точно преди седмица. Има и нови пейки. Да са честити на тракийци, създава да си ги ползват. Аз съм сигурен, че при първото по-топло време ще бъдат заети всички. Сега обаче под зоркото ви наблюдение ще са автобусните спирки в района. Защо? Вандализма навсякъде е проблем на полицията, на общинската администрация. Това, което забелязваме от много години, е, че спирките в града, хубави, удобни за ползване, се рушат непрестанно. В Тракия решихме да осигурим видеонаблюдение на повечето спирки. 20 камери ще бъдат поставени в зоната на квартала с помощта на полицията, на организация контрол на транспорта, с фирми, които помогнаха за по-ниската цена и за това да бъдат поставени своевременно. Добре, много ви благодаря. Това вероятно е един от начините, по който ще спрем вандализма, ще опазим обществения ред и сигурността с камерите. Смятате вероятно, че това ще даде ефект? 100% ще има намаляване на вандалщината. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, положителна и добра е развръзката след случилото се в парка Лута. След грозния погром тук са възстановени и барбекютата, и пейките, така че хората могат отново да ползват любимото си място за отдих, за спорт и за празници с семейството, фамилията и близките и приятелите си. Ами да се радват пловдивчани.